Здравейте, аз съм Генчи Генчи. Ами, лошото е, че... Притежавам над 100 декара бъделнова градина и се гордея, че мога да печеля от земята си. Преди бях една от големите надежди в кану-каяка, но както често става, една контузия попари олимпийските ми мечти и се наложи да оставя водата и да хвана гората. Бил съм на реката, бил съм на стопанството. Имам представа вече за какво става въпрос, глад, студ и... Три седмици даже не мога си ги представя обаче. Така че много се радвам за тях. Хубавата новина е, спечелих, още скъсах чорапите. Пък нямам други. Аз имам желанието да дойда на тази битка, да защитя капитанството на непобедими. За мен това е голяма чест. Джаферович Генчо, готови ли сте за битка? Да! Да! Знаете ли кое е най-хубавото на директните елиминации? Такъв адреналин няма в нито една друга битка. Готови! Екшън! Генчо тръгва с първа турбичка през трасето. Има три препятствия. Мрежа, змейка и стена от гуми. Генчо е безпогрешен. И да, Генчо вече е готов и започва да решава пъзела първи. Всяка част трябва да е на правилното място. Готова съм. Край! Битката приключи! Победа за Джаферович! Генчо, днес жената чудо те победи. За теб Игри на волята приключва. Успех! Благодаря за всичко, на което бях свидетел и което изживях тук. Ето този голям боец вече при мен. Генчо, здравей, добре дошъл. Добре заварил. Беше победен с нощи. Тя беше победена на игра като на игра. И да, няма как. И винаги има един губещ. Винаги има губещ и според мен игра много готино в Игри на волята. Много достойно и си тръгна така както трябва. Според мен няма от какво да се притесняваш. Ами и аз така. Мисля, общо взето от първата седмица така бях огледал, бях преценил моите противници. И по моя преценка не бях най-добрия за Игри на волята, не бях най-подготвения. Така че никога не съм имал болната амбиция да на всяка цена да спечеля. Аз много държа на правдата, искам да бъде заслужено първото място. Добре познавам вече от сезоните, които съм гледал, какъв трябва да бъде перфектният боец за игрите. И с моето тегло не отговарях много-много. Но това, което исках да покажа е, че мога да бъда наистина един добър лидер, да имам силни хора зад гърба си и да водим, нали, заедно битката за това да сме силни като племе. Пак ще те върна на това, не бях много добре подготвен. Защо не се подготви, като си гледал игрите, като защо не направи неща, които да те улеснят в хода на играта? Първо времето, от което със сигурност знаеш, че влизаш до момента, в който влизаш, е много малко. И някакви кардинални промени в себе си не мога да направиш. Примерно от 100 кг станах 94 и от някаква максимална сила наблегнах на повече издръжливост и пъзели, като пъзелите бяха на телефона и приятелката ми донеси един пъзел с Лондон Дорич, наредих на масата в хола. Това ми беше подготовката с пъзелите. Не съм такава структура просто. Не съм подходяща структура. Тук масата и мускулите може би по-скоро пречат, вместо да помагат в някои от игрите. Бяха много полезни според мен в масовите битки. Имаше позиции, на които съм сигурен, че бях незаменим. Но в битка едно в едно, нали, мога да победя, ако е моята битка. Но не би било честно, ако включва само тия 2-3 компонента, които аз умея, а няма от другите компоненти, които не са мои. Знам, че приятелката ти много е искала всъщност. Не толкова ти, колкото тя да влезеш в игрите. Малко така се получи, да. Защото аз просто исках някак да прекарвам повече време. И идеята беше, че понеже тя гледа по-сериозно от мен игрите и е по-редовна, ще е много яко, като гледа телевизия в Англия, да гледа мен. И така, оттам тръгна идеята.
Иначе вече като започнаха кастингите, като навлязах самата, много се запалих, да. Нали, съвсем друго беше. Но в началото доволен ли така... си сега, че мина? Вече си е минало доста време. Доволен ли си, че мина през игрите? Да, определено съм доволен. Наистина, експериенса се заслужаваш. А за какво съжаляваш? Къде направи грешка? Къде си мислиш, че можеш да изиграеш по-добре картите си? Еми, колкото повече анализирам и така като хора да разговарям с други мои приятели, където са навътре с материята и така те ми помагат да се анализирам по-добре, си намирам, може би, три грешки. Първата грешка е там, че като видях Мира, че избира лагера на Елица, не направих един личен разговор с нея. Да попиташ защо, да, защо тя беше твой човек в началото. Беше и тя и в момента е мой човек, но се оказа, че вътре е имало нещо, което... Извинявай. А, проблем. Вътре какво се е случило? Защо смени лагера? Да, защото ти си имаше един лагер, който вече нещо се поразклади. Оказва се, че моите почти братчета са си водили някакъв разговор, в който са разкривали тяхната гледна точка за това, кой е силен, кой е слаб и се обидили. Тя решила, че и ти си там. Да. Това е било нещо, което е трябвало да го изясня с нея, тъй като аз чувствах достатъчно близка. И даже ме заболя, като така смени рязко лагера. И въпреки това, по-скоро се обидих, отколкото да потърся начин да поговорим и да разберем къде е проблема. Mm-hmm. Това ми е едната грешка, която сега я виждам. Ами, тя не е погледнато така и тя ти беше близка и тя не е поговорила с теб. Ти кажеш защо го направи. Все пак мъжа в тези ситуации винаги е по-добре. Да кажем, че това ми е едната грешка. Втората грешка е, че когато настоявах моята коалиция да не номинира Пух, само аз да го номинирам като негов капитан и най-близък приятел, трябваше да обясня как съм сметнал гласовете и че имам идея, в която дори Елица и Мира да гласуват и моя глас става 3. И ако другите три гласуват, както съм ми казал, стават 3 на 3 на 3. И че аз въпреки, че съм гласувал за него, ще я да го спася. Имах план за цялото нещо. Обясни го по най-простия начин, като ръщах, че след като съм капитан, те са ми показали, че ми имат доверие и просто бях спокоен, че ме послушат и никой няма да направи глупостта, въпреки това, което съм обяснил, да гласува за някой друг. Всъщност Звезди без да разбере, която ми е наистина и в момента близък приятел и направи. Вътре беше на моя страна, истински на моя страна, не е била лицемерна по никакъв начин. Подкупа тази идея, но не е разбрала явно колко е важно и реши и тя да постъпи като един мъж да даде едно... по някакъв начин и тя да даде оценка на Пух като негов приятел. Да. Не е било още лоши намерения, но това ясно потопи кораба. Защото един път Пух беше изключително важен за отборните игри, за цялата тая идея, за която говоря, че всички заедно бяхме силни, пък по-отделно не бяхме. Това много обърка нещата. Mm-hmm. И третото последно нещо, за което съжаляваме, че когато останах последен с грошовете на съвета с Фейгин, не ги похарчих да я запазя. Просто като постъпка, като решение, като адекватност, като мъжество, ще да бъде много на място. Виж сега, отвън, като се гледат нещата, по друг начин стоят. Аз всички, които сега тук ги питам, виждайки сега игрите отвън, виждат ли нещата по различен начин и съм сигурна, че е така, дори да не признава, че ти вътре виждаш много малка част от общия пейзаж. Много се беше свило целият поглед, така много беше станало тежко и тегаво по едно време. Чисто емоционално и изобщо. Да, виждаш, че на теб там ти е криво. Особено след един момент стана много така. Но в началото имаше доста ефектни, бих казала, скандали с Куков. Да. Не, той е много шумен, ако щеш, смешен и забавен, бих казала. Но навън, излизайки, опитахте ли се да поговорите нещо, да оправите или минало вече? Аз първоначално бях много... Като започнах игрици, като му видях синхроните вътре, защото ние се плюхме очи в очи. Ама като чух как плюе и когато, нали, не го виждам, вече бях побеснял. Обаче нямаше къде да засечем и стана скандала между Пух и Алекса. И там така пък бях свидетел отстрани да видя колко е глупаво и кофти след една игра, нали, външно пък извън игрите да искаме по някакъв начин да се натрием носовете, нали, да бъдем... Макар че разбирам Пух за много неща и смятам, че може би трябваше да се направят нещо спортно. Да. Някакво спортно събитие, но това е друга тема, нали? Както да е, видях това нещо отстрани и реших, че е много тъпо и при мен да случи също. Аз съм още по-голям на години и Куков е по-голям, нали? Сега да сме малко по-зрели хора. Видях го, на пръв поглед беше точно.
И две седмици по-късно, като щупи греблото и ми се напомпаха предмишниците и на мене и спуснах халките и го гледам в Инстаграм. Меле, стори след стори. Тежки наредби. Аре бе, китайски ли са сега тия халки? Сега какво го оправдавате? Това дебелак там някакви работи. Не знам дебелак дали имаше, ама някакви там, че съм се изпускал, че съм бил слаб някакви. Да. Да. Нищо. Наистина, ти, и ти се смееш сега. Иска да е интересен. Смешен, просто иска да е интересен. Успява да е интересен. Кажи ми за Алекса. Ясно в началото всичко, което се случваше, че си даваш сметка, че един много силен противник, всичко, което Елица се опитваше заради любовта си да направи, да прокара, го оставам настрани. Но когато Алекса влезе, имам чувството, че той ти стана симпатичен в началото. Поне така ми се стори. Има харизма, момчето. Наистина... приятен, особено на първ поглед е доста приятен и изглежда мъжко момче. Аз наистина се заблудих в началото, че той е достатъчно мъжкар да поеме риска и да избере да направи опит заедно с мен да си поведем племето, не като не да си използва наследствената коалиция, което не е толкова мъжко и толкова така убедително, а по-скоро да се разбере с мене и заедно да си водим племето, да се нарочим тези, които да си поемат отговорност хората, които са просто слаби в битките и да започнем наистина от начало племето. И можеше да го започнем от начало и не смятам, че ще е толкова голям риск за него, защото ако той беше ме поупознал, ще да види, че аз мога да нося своята отговорност, че не бил го номинирал и заклеветил за нещо, ако не е крив. И можеше просто съвсем друг начин да протичат нещата, но на първия съвет направо си каза, аз съм или с брада. Нали се сещаш, че има и стратегии в тази игра и те никак не са... Но това също е стратегия. Защото да бъдеш приятен на хората също е важно и е част от играта. Като знаеш, че можеш с малко риск да имаш доста по-приятен облик и вид, защото сега всички виждаме кафе хейта, той е в топ-5 хейтени хора, можеше да поеме малко риск на базата на това, много повече да се отвори образа и да покаже, че мога като мъж да застане, да поеме отговорност и да бъде себе си, вместо да говори едни глупости през цялата седмица и накрая на съвета. Сложих си маската на Елица, не мога да бъда друг и да почва да се дрънка, каквото му е удобно. Не беше окей. Просто е излагация за него. Добре, избор на стратегии, пак бихме казали така. Всеки избира... Извън играта, смятам, че като цяло е приятен човек. Кажи ми, излизаш от Игри на волята и се оказва, че излизаш точно на връх рождения си ден. На кого се обади, празнува ли, какво направи? Това беше, може би, най-хубавото от цялата работа, че излязох точно деня преди рождения ми ден, завърнах се потъмно вече в къщи. Първият ден, естествено, само с приятелката ми се видях и баща ми, който ме прибра, чух се, нали, с другите, много накратко, почти не се включах телефона. Да. И на следващия ден беше наистина топ. Просто излязох из града, той е едно малко градче, навсякъде приятели, познати хора, взеха да се спират, събрахме се на една тълпа, на едно централно място, на едно фрещче и оттам направо реших, че празнувам, защото се бях отказал, нямах настроение. Той е едно много странно, излизаш от игрите, се едно се събуди от сън, само че не мога разбереш, всъщност имаш чувство, че в момента си в съня, а че реалният живот е бил там, защото ти толкова много емоции и мислене си вложил. Знам, била съм в Big Brother и знам там. Трудно е. Ти си излязал, но въпреки това някак си да, там. Да, и те хора ти се струват, хем са ти адски близки, в същото време си едно са... не ги виждаш реално, някакси... Много странно чувство, явно да, добре се го познаваш. И така. Искам да те върна малко да ни разкажеш неща. Ние те видяхме в игрите като боец, но преди да станеш такъв се оказва, че ти като дете си бил едно не тая планина, мускулест, здрав мъж. Пак планина. Я разкажи, как влезе в такава форма? Какво се случи? Какво те накара от едно дебело момченце да започнеш да спортуваш, че да стигнеш до националния погребане? Така започва всъщност, да, с това, че наистина не се харесвах и за разлика от повечето хора, които просто се оправдават с това, че видиш ли гена е лош. Нали, при мен напълнението стана благодарение на това, че карах хепатит Б, беше по-слабото, не така? Да, не хепатита е по-слабото. По-слабото наш хепатит А, хизоченица. И след като излязох от болница като дете, рязко напълнях, ама супер много. И така няколко години и даже това е една от причините, съм толкова тромов и да не съм ловък. Тъй като всички деца играят в футбол, народна топка, шмайзер, тичат, скачат на въже. Пък аз играех и ние игрички вкъщи по цял ден. Викаш, ох, боли ме черния дроб. И спуснах всички моменти да се раздвижат така като дете. И вече изведнъж, като взе да възмъждавам 4-5 клас, почнах да се оглеждам за момиченца и така нататък. Осъзнах колко нещата не вървят. Не те харесват.
този момент баща ми ме подкрепи. Той явно чакал момента да го поискам и аз. Той е бивш спортист, почти професионален, в разкошна форма е бил цял живот. Дали цирков артист е бил за кратко. Страшно много данни има. Ако едно време е имало игри на волята, той е бил човека за там. Наистина голям мъж, но с много качества, не е дървен като мен. И просто е чакал момент да ме подхване и ме подхваща. Започнах първо с тренировки в къщи, дълги кросове по час и половина. Аз ние живеем на края на града и направо излизам с кучето и тръгвам. През гората мога да се ходя спокойно, още като дете нямаше никакви проблеми. После го обърнах на гребане, но бяха слабички тренировките с местния треньор. Баща ми се намеси, вече изпипа тренировки, съчетай ги с домашни тренировки, други. И вече 8-ми клас почнах здраво дворазово, триразово, 9-ти клас частен ученик станах. И оттам почнах да живея на гребната база в Пловдив една година-две, в една каравана. Това го разбрах, баща ти се мести с теб в каравана, живеете само за да можеш ти да тренираш. Да, той между другото се заряза. Браво, бизнес, нямаме заведение тогава. Някакво, не знам какво беше, заряза се доста бизнеса. Изобщо насочи се изцяло към това да бъде треньор и баща в този момент и тотално се смени цялата обстановка вкъщи. Трябва да си му признателен много. Да, да, той наистина, наистина мога да кажа, че се отдал на мен до голяма степен. За съжаление, стига се до контузии, май невъзможност да продължи. Знаете, професионалният спорт е... Много е сложен. България няма пари за спорта, няма достатъчно подготвена нито медицина, нито тренерска част. И ще ти продължаваш да си в прекрасна форма, без да си отдаден професионално на спорта, но се отдаваш на нещо друго, което на финала си оставих да ми разкажеш малко защо. Земеделие е много, много сложно нещо, много неблагодарна сфера, за съжаление. Прекрасна ни е земята, но... Абсолютно не благодарна. Просто дойде момента, в който станах студент. Вече си бяхме изгладили отношенията, след като приключи със спорта, естествено такова пубертетско раздразнение между мен и баща ми. Изгладихме го последствие. И дойде въпроса, ще започвам ли да се опитвам да работя нещо в София или ще се връщам да действам в Харманли. В малките градове няма много опции за развитие и земеделието беше единия вариант. Това беше 2008-2009 година. Първите европроекти, млад фермер и така нататък. И пробвахме, много хубаво се бяхме спряли, баща ми намери там малко земя, където впоследствие купихме останалата и направихме бадемите. Щехме да гледаме охливи, удари кризата, цената рухна на повече от половина, загубихме доста пари на празно. След това направихме експеримент да гледаме зеленчуци, което се оказа непосилно за хора, които нямат опит в земеделието. Общо взето 5 години, 4 часа сутринта ставаш цяло лято, къртиш се и накрая на лятото една заплата. За цяло лято една заплата. Не 4 заплати за 4 месеца, а сега, една заплата. Сега са бадемите, така ли? Защото каза преди малко. Бадемите са от последните 2-3 години. Значи, тук пък не трябва ли да мине някакво време, за да почнат да дават? Да, нищо не са започнали да дават. За сега съм земеделец, като труд съм земеделец, но финансовата част въобще не съм я усетил. Всичките ни спестявания год на тая градина. За да има истински добив. Две години вече трябва да е... да се развили на такова ниво, че общо взето да берем нещо. То идва момента, в който почваме да получаваме субсидии за това, нали, че са зрели дървета. То, това има значение. Вече не е като преди, те бяха почнали в Гърция, слагат пластмасови дръвчета и они им дават субсидии и само берат бадеми. Вече нещата са много затегнати, това не е онова време. Идват, проверяват дали са плододавани, какви са дървета. Знам покрай пчеларството, съм наясно, да. Хубаво да е така, защото много измамници има. Да. Сега въпросът е, като си прав, наистина да те подкрепи някой и това, което ти дължа, да си го получи. Дано дойде този момент да каже, че е така. Ами дано, аз ти го пожелавам от сърце, защото мога да си представя какъв труд е това и колко усилия. И такъв труд заслужава да бъде възнаграден. Чуден си, оставаш ли близък с хората в игрите или не съвсем? С много голяма част от тях, даже доста така се сближаваме с всеки ден и се преоткриваме като приятели. Не с всички, но с голяма нормално част. Днес сме избрани интересни образи, готини хора. Аз много обичам личности, хора с мнение. И тая среда на игрите ми допада. Поздравявам те за участието ти и ти благодаря за това гостуване, Генчо. Много благодаря. До нови срещи. Бях на гости.